сега един разказ за човек, който взема от тези, които така или иначе имат малко. Мъж измами повече от 80 безработни от цялата страна по схема за надомен труд. Чрез обяви в интернет, перничанинът обещавал на жертвите най-малко по 1500 лева месечно. Уловката, първо те плащат такса 50 лева, за да получат материали за работа. Райна Зайкова ни среща с една от жертвите му. Сега Райна, към теб. Добро утро, колеги. Точно така. Намирам се в дома на един млад мъж, който е попаднал в капана на измамника от Перник. Както знаете, над 80 души са измамени до този момент. Петър Симов е един от хората, който след като е бил измамен, веднага е подал жалба в полицията. Добро утро ви казвам. Да ни кажете как се случи така, че търсите надобна работа. Добро утро първо на зрителите на BTV. Ми попаднах в обявата, защото аз съм със телк и постоянно търся работа. И попаднах фактически на тази обява. С какво ви привлече? Ми просто за играчки ставаше на въпрос. Това ми е попадна на окото. Свързах се с човека. Той ми каза, че става за детски играчки. Но трябва да се плати една такса от 49 лева и някакви стотинки, общо 50. Веднага през EasyPay аз се платих и каза след 2 дена ще получиш материалите да почнеш да работиш. Минаха си тия 2 дена, куриер не идва, телефона пеше почава да изключва, изчаках още 2-3 дена, телефона съвсем се изключи и отидах в най-близкото районно, подадах жалба и, и така се тръгна. Разбрах, че този мъж е искал и личните ви данни. Да, поиска и личните данни. За какво бяха? За граждански договор. За граждански договор и отделно да знае къде е адреса, къде да го прати. Колко пари ви е обещал? На изработка 1500 лева. Зарадвахте ли се в началото, след като бяхте одобрен? Да, много. От колко време търсите работа? От 2 години. Казахте, че сте със телк след катастрофа? След автомобилна катастрофа и не мога всяка една работа да работя. И за най-малката работа аз се радвам. Как се почувствахте след като вчера стана ясно, че е арестуван този измамник? До някъде. Добре, защото да не лъжи хората да живе на чуж гръб. Разбирам, че това е един от мотива ви да подадете жалба в полицията. Да, разбира се. Защото не трябва да се лъжи, а трябва да се работи с честен труд. По някакъв начин. Добре, благодаря ви. Петър Симов, един от измамените, който не чака дълго и подава жалба в полицията. Младият мъж продължава да търси работа. Райна, благодарим ти от конкретният случай. Към действията на прокуратурата включваме сега Атанас Илиев, който е заместник районен прокурор на Пловдив, с въпрос как точно е действала схемата, господин Илиев. Добро утро. Започвам с това, че измамникът вече е задържан. Вчера районен съд Пловдив одобри внесеното предложение от районна прокуратура Пловдив за вземане на мярка постоянна за неотклонение, задържане под стража, което означава, че сме събрали достатъчно данни за извършеното престъпление, достатъчно доказателство. Схемата е много простичка и, за съжаление, ефективна. Той подава обява за надомна работа. Както видяхте, възможно най-уязвимите, най-финансово и социално пострадали граждани, които нямат друга възможност, се обаждат, след което той им обещава надомна работа срещу такса. На едни обещал 1500 лева, на други по 40 стотинки, че ще им плаща за играчка изработена, но условието е гражданите да платят 42-50 лева за материали. В момента, в който те плащат, всичко приключва. Това е цялата схема. И за съжаление сме установили, че специално това лице, аз не случайно го нареках измамник по професия, от 2012 година насам, основно се занимава с такива измами. Има и няколко документни престъпления. С тревога наблюдаваме тенденциите, че измамниците, особено напоследък, използват все по-често интернет, за да достигат до по-голяма аудитория, по-големи групи хора. Вчера анонсирахме, районна прокуратура Пловдив се самосезира и за още една измама, при която хората получават електронни съобщения, имейли,
на които е предаден вид, че са от електроразпределително дружество, имат да им възстановяват пари за платен ток. Само, че трябва да си вкарат данните от кредитна или дебитна карта. Използваме случая да апелираме гражданите да бъдат изключително внимателни към съобщения, които ги приканват да внасят данни от кредитна или дебитна карта. Тъй като 99% става дума за измама. Няма електроразпределително дружество, ВИК, държавно предприятие, което да им иска пари по този начин. Господин Илиев, да ни кажете, след оповестяването на информацията вчера за въпросния измамник по професия, както вие го наричате, появиха ли се още хора, които казват, че са били измамени от него? Ние имаме технически проблем с връзката с Атанас Илиев, но той загатна и за другия тип измама, за която и ние съобщихме във вчерашния ден. Не са се появили от вчера до днес. Искрено се надяваме да се... отново ви чуваме. Добре. Да, искрено се надяваме и приканваме хората. Чуваме ли се? Да. Да. Приканваме хората във всеки случай, в който станат свидетели на някаква измамна схема, дали замесените, дали техни близки, нека по най-бързия начин уведомят или полицията, или прокуратурата, за да можем да си свършим работата качествено и бързо. А от срам или от страх хората не са съобщавали? Защото говорим за 10 годишна схема. Вие казахте, от 2012 година се извършва. Точно така. Тази предмета на днешното, на настоящото разследване касае случай от 2021 година. От 2012 година има измами, за които той е осъден и е лежал в затвора. Именно за това деянието му е извършено при условията на опасен рецидив. Отдавам пасивността на хората както на притеснение, така и на, за съжаление, недоверието в институциите. И ги приканвам да бъдат по-активни, като ви уверявам, че моите колеги в районна прокуратура Пловдив съвестно, тихо се изпълняват задълженията, както вчера имах възможност да споделя и статистически данни. От 1 януари тая година до момента, 15 февруари, 16 февруари, сме внесли 231 дела в съда. Благодарим ви, господин Илиев. По някои от тях и присъди. Призоваваме ние нашите зрители да бъдат активни. Ако по някакъв начин са почувствали, че са обект на измама, да подават сигнали към институциите, за да могат съответно да бъдат и хващани хората, които злоупотребяват с нашето доверие.